Също така поздрави за Мария и за Моисей оригинално, за моя брат шампиона. Най-вече поздрави за принцеса Сара. Тик-так специално за Сара. Айде, и само ген. Айде, шай. И световно гиня Маричамане. Так, типо, так, ти, так, типо, так. От Моисей нари оригинално. За нейто родили специално и за малката Сара принцесата. Айде так ти чаманин! Идемо! Так ти по так ти! От памети си Илона! За Валери с оригинално! Чей! Ръка! Чей! И зурна баша не ама! От Марко Мивалов! Салена Елиза и за чичовала оригинална от дасата. За малката Сара принцесата. Дай ще ви срама. Айде, чамани! И Овадко ми има много специално за своята сестричка пристигат серия от Батноти. За оркестър СБ, СБ, СБ. И зурна ваша лена. Мира ми да е лена. Да, ти бата! Чичо Ваня, много специални поздрави през сега оригинални! Яса! За кума! Ане! Принцеса! Ой, ми кралица! И кене са на керема! Постечо так ти, так ти, по так ти, так ти, по так ти! Принцесаки! Да, ти по так, ти, да, ти по так, ти, аха, чей, рака, чей! Той си бърбонил, куме си презагазал. Да, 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 ти по так, ти, да, ти по так, ти, аха, вечер ти! Ей!